операцията на главна дирекция за борба с организираната престъпност срещу виртуалната библиотека Читанка Инфо и нейното затваряне от преди два дни предизвикаха доста коментари в професионалните среди, в Фейсбук и в форумите. Акцията беше реализирана след сигнал на ощетени. Асоциацията Българска книга, Съюзът на преводачите в България и редица други издателски къщи. Наистина ли са ощетени българските издатели и българската култура? Ще дискутираме тази тема в минутите до 8:30 с нашите събеседници. Алберт Бенбасат, доцент в факултета по журналистика и масови комуникации на Софийския университет, литературен критик и историк. Калин Ненов е също с нас. Той е преводач и редактор, автор на проза, поезия и есеистика, литературен агент, издател и въобще фен на книгата, ще ми позволите, господин Ненов. И Хюсейн Исмаил, който е юрист, адвокат и председател на фондация Хоризонти, която подпомага хората с зрителни увреждания в България в образованието и професионалната им реализация, включително и осигурявайки им достъп до научна и художествена литература в електронен формат. И чрез интернет. Добро утро, господа, и добре дошли в нашото студио. За какъв конфликт говорим? Всъщност, къде е проблема в това хора да качват книги в интернет и те да се четат свободно? Кои са страните в този конфликт, искаме да изясним? Така, ами, конфликтът е между носителя на авторските права, в случая това е автора и издателството от една страна, и този, който качва в интернет въпросните произведения. Тъй като тези произведения са защитени от закона за авторските права. И без съгласието на автор или неговите наследници, или без съгласието на съответното, без сключване на съответния договор с издателството, това просто не може да се случи, или пък ако се случи, се счита за пиратство. Използвам случая да кажа, че точно през 2010 година се навършва 300 години от приемането на първия закон за авторско право. Къде е приет? Известен като декрета на Ана Стюарт в Англия, с което започват да се уреждат авторските права именно на автори и издатели. От тогава вече се формира ясното съзнание за интелектуалната собственост. В случая, според това, което е констатирано от самите издатели, от асоциацията и от вероятно и от ГДБОП, имаме нарушение на господин това. Исмаил, вие сте юрист. Приемате ли тази аргументация, включително и за 300 годишната от първото законодателно положение? Исторически, може би, нещата са протекли по определен начин, но сега живеем в 21 век. Отношенията между хората, комуникацията между хората съвсем са по-различни в сравнение с това, което е било дори преди само 20-30 години. Искам да кажа, че достъпът до литература специално за всички хора е от много голямо значение за тях, особено за тези, които обичат да четат. Аз в качеството си на председател на фондация Хоризонти познавам много добре така интересите и на хората с зрителни увреждания и техните проблеми, разбира се. Да напомним ли случай от преди две години? С Виктор Любенов. Точно, да. Значи, и неговия сайт без монитор, мисля. Да. Точно така се казва. Без той също имаше проблеми с ГДБОП. Имаше проблеми с ГДБОП. Доста така, точно по това време на годината си спомням, че беше пак към края на май месец. Аз познавам лично този човек, Виктор Любенов. Той публикуваше текстове на книги, които са които са интересни за най-различна аудитория, включително и за деца, за ученици. Какво печели за това? Това искам да кажа, че той абсолютно нищо не печели като пари. Няма нито една реклама на неговия сайт. Нямаше. Такъв беше и по същия начин е положението и с Читанка Инфо. Аз лично така много сериозно следя този сайт Читанка Инфо, тъй като обичам да чета книги, художествена литература. И там
всяка седмица си проследявам най-новите неща, които са излезли там. И съм запознат до голяма степен с сайта. Господин Исмаил, аз искам да ви попитам и друго нещо. Какво за вас означава днес термина интелектуална собственост? Ами, значи, това е, не знам дали може в рамките на едно предаване да се дискутира, нали, какво означава въобще интелектуалната собственост. Но по-скоро аз искам да коментирам това, че тези сайтове като безмонитор.com или читанка.info да, наистина разширяват кръгозора на много голям кръг от хора, включително и незрящите. Защото както една библиотека в, да кажем, в едно училище или в дадено селище дава възможност на много хора да влязат, да прочитат това, което им се иска да прочитат, да проучат нещо и така нататък, така и тези сайтове дават един всъщност много по-непосредствен, бърз и ефективен достъп до, до литература. Да попитаме и автора, който дава нещата му да се качват в интернет. Господин Ненов. Да. Как вие гледате на това положение, при което идва полицията и се захваща с сайт, който е качил доста и българска литература? Вие всъщност сте малко и от двете страни на бариерата, защото и пишете, и издавате, и превеждате. Трябва ли изобщо писателя да е в интернет, да показва своите книги? Това е нещо, което писателя трябва да избере за себе си, разбира се, но последните няколко години почват да излизат изследвания. Какъв е резултатът от излизането на писателя в интернет? В щатите е много положителен, но колкото знае. В щатите е положителен. За мен е основният проблем е, че все още няма достатъчно информация какво се случва и хората малко или повече разчитат на едно вътрешно усещане кое е правилно и кое не е правилно. А нямаме събраните научни изследвания, както се казва. Аз гледах наскоро, точно в щатите, началото на 2010-та изследване с 40-ти на книги, в което книгите първо биват пускани само на хартия, след това се появяват 2 месеца по-късно електронните им